И здравейте отново, приятели, аз съм Кевчето, или по-скоро Дани. Днес ще снимаме на една от тези игри. Айде, ще снимаме днеска на Growtopia. Много ще кажа това, чакай ще поиграе. Ами е такава. Малко ще намали звука на играта. Вау, твърде силен звук. Некът. Малко е тъпа, наистина. Добре, ще ми се налага. Ще апдейтвам. Тук цъкаме. Опа! Не ме видиш. Към. Песента малко скучна, чакайте секунда да затворя тези програмки. Ще ви препоръчам да се subscribe към Smosh. Това за мен е един от най-добрите канали, създавани в YouTube след PewDiePie и Sundy. Ето тук е си. Играта е много лесна за инсталиране. Нищо не разбра. Трябва да се програм файлс, Growtopia. Играта е много лесна. Както виждате, от тук я свалих преди няколко седмици. Играта е невероятно лесна, като Майнкрафт, само че се играе с клавишите напред, назад, наляво, надясно, Space и мишка. Growtopia малко ето, може да си направите Grow ID, когато когато влезете в играта, натиснете Options и натиснете Get Grow ID. Growtopia има и за Mobile Version, за телефон. Повечето от моят клас я имат, я играят. В момента аз съм 5 клас. Ще снимам с един много неизвестен пич, The Almost New BG, и с един друг пич, който е качвал много клипове и сигурно има над 3000 гледания. Извинявайте, че толкова... What the fuck is that abort? Да, аз я аборт ще правя. Аз съм бременен и трябва да си правя аборт. Can't write Growtopia Excel, okay, cancel. Ми явно няма да е Growtopia. Ще играем на някоя друга игра. Примерно на... И аз не знам. Euro Truck Simulator. Може би. Do you want change for... Неща. Не ми извинявайте, приятели, това беше клипа от мен. Надявам се да ви е харесало, абонирайте се. Ще направя други клипове, в които ще има геймплей. И чао!